Две книги, приятели, които горещо ви препоръчвам. Адажио за Мария на Георги Бардаров, която изчетох, може да се каже, на един дъх, нищо, че е близо 500 страници. Мисля, че беше, сега ще ви кажа със сигурност. Да, 500 страници. Е книгата невероятна история, която ме грабна и заради още нещо, което също ще споделя с вас. Но най-странното е, че един ден, просто хапвайки в сладкарница неделя, една неделя беше всъщност сладкарница неделя, на един рафт точно до масата стояха различни книги и от всички книги аз се загледах точно в Мрачния Вардар на Елена Хузори. И всъщност тази книга се оказа, че се припокрива с събитията от Адажио за Мария, само че от гръцка гледна точка, тъй като тук книгата е свързана и с историческите събития, които се случват в България 1880 и Балканската война, Първата световна война. И тук в тази книга също се припокрива събитията, така че не знам защо, но имам чувството, че автора Бардаров е бил вдъхновен именно от Мрачния Вардар, за да напише историята Адажио за Мария. Може и да греша, но имам някакво такова предчувствие. Точно за това ви препоръчам, ако решите да прочетете тази книга, първо прочетете Адажио за Мария и след това прочетете Мрачния Вардар, тъй като той е малко по-труден за четене. В двете книги има вплетени любовни истории, много интересни в сюжета, но също така ни запознати с събитията по това време и това прави всъщност и двете книги страшно интересни и затова ви ги препоръчвам, тъй като на мен лично ми подействаха доста вдъхновяващо, още повече, че Адажио за Мария всъщност има още една сантиментална стойност за мен, но ще ви разкажа по-подробно в друго видео. Пожелавам ви приятен ден и ако наистина се чудите какво да прочетете, това е според мен са две книги, които ви препоръчвам. Както казах, тази е по-лека за четене, Адажио за Мария. Мрачния Вардар е малко по-тежка, по-трудна за четене книга. Предполагам, че защото е и на гръцки автор и за мен е редакцията, т.е. превода, може би е можел да бъде направен и малко по-добре. Не го казвам с лошо чувство към редакторите, но някак си книгата е поднесена по малко тежък начин за четене, но просто и самите събития са такива. Но наистина е хубава и ви я препоръчвам.